Здравейте, аз съм Ани Генчева, а вие сте с Градина ТВ. Днешното ви предаване е посветено на очарованието на топиарите форми. Искаме да ви представим една прекрасна тематична градина, създадена с много любов и фантазия от своите собственици. Заповядайте да разгледате заедно с нас. Всеки от вас е добре дошъл тук, на гости или пък да разгледа само. Заповядайте. Тази градина е създадена с много любов, много фантазия от собствениците на този красив дом. Да ви запознаем с нашите домакини, любезните Петя Хубчева и Сергей Хубчев. Петя и Сергей Хубчеви в продължение на много години с една изключителна голяма фантазия. Вие сами ще видите как са подрязани дивият лимон, една обикновена смокиня и много от вечно зелените растения, на които е предадена една страхотна причудлива форма. Това е един тематичен стил, топиарните форми и топиарните градини, които изключително рядко се срещат в България, защото самото им създаване, поддръжка иска една голяма фантазия, умение, едно голямо търпение също така и много опит, за да бъдат постигнати тези форми. Затова може да ни разкаже как е тръгнала самата градина, как е започнало всичко и колко години коства това на собствениците, могат да ни разкажат самите те. Толкова много фантазия, създадена на 50 квадрата. Колко години горе-долу? 10 години продължава. Самото начало 10 години съм имала. Примерно, както са направени тия секции. Съм имала 10. Всяко едно растение да придобие толкова интересна форма и малкото пространство, което трябваше да бъде направено на градината, не позволява растенията да растат в реалните си размери. И това вече предизвика тяхното ограничаване. Самото ограничаване подсказва, че могат да придобиват различни форми. И ето така, постепенно, всяко едно растение придоби някаква форма. Съответно имаше такива, които сами станаха в определени форми, както е човечето. Той храст го увилахме до някакво положение и в един момент стана тяло с глава. И ние му дадахме живот, като му сложихме очи и така нататък. Та по принцип оттам е тръгнало това да бъдат изрязвани, поддържани в някакво положение. Съответно има заимствани идеи от литература. Не може да се каже, че всичко е родено от... И съм чела, и съм гледала, и така, и което е позволявало, е прилагано съответно. Точно така, натрупани са наистина много знания и допълнени с фантазия. Съчетанието на растенията е общо взето от наблюдение на него. Едното го виждаш, че расте право, до него си искал да дадеш някаква друга форма, за да има разнообразие, за да има движение някакво. Така се е получило. Абсолютно индивидуални и всяко само за себе. Отделно тия сухи клони, които са сложени тук и там. Това е идеята, че дори в нещо, което вече не е живо, също може да му се предаде някакъв начин на живот. Също може да служи за нещо, може да привлече погледа, може да впечатли по някакъв начин. Има своята красота. Не, ето там отдолу клона. Сложихме му няколко оранжеви петънца и той оживява. Разбираш ли?
Там под стълбището е едно коренище такова, което намерихме. Тая пробва. Ето тези тук. Поставени между живите, те също оживяват, нали? Да. Но това е просто въпрос на... Страхотно. Как да кажа? На асоциации, на фантазия, нали? На това с какви очи ще го погледнеш. Тази мозайка.